Спартан Братанов и член на управителния съвет Петър Дилчев. Добре дошли, момчета. Здравейте отново. Добре дошли вие на Кулдрума. Много ви благодарим за поканата. Хареса ли ви първия матч от световното? Как започна световното според вас? Ето, веднага... Честно казано, аз очаквах, че Русия ще победи. Да. И щеше да е интересно, ако бяха завършили 4-0 срещу Саудитска Арабия. Защото днеска, по време на мини световното по футбол, Саудитска Арабия всъщност печели с 4-0 срещу Русия, което се игра на Баухаус Арена. Какво да ви кажа? Радвам се, че Русия спечели, защото за този матч аз бях за Русия като цяло. Да. Като всички, най-вероятно. Да, трябваше, как да кажа, традицията се изпълни и домакина да спечели първия матч. Да, така трябва да почне гладко. Да почне всичко е добре, да не се разсърдят домакините, че по-после бие ли лошо. Така съм чул, че бие ли лошо. Да започнем... Каза всъщност първенството, малкото световно първенство за деца. Какво се случва всъщност на Баухаус Арена? В момента се прави нещо като копия на световното първенство, но ние го правим за българските деца, ние от нашата организация. Идеята е децата да се докоснат до големия футбол, да опитат емоцията, която е да представляваш отбора на една държава, да се докоснат до победата и да заобичат спорта. Днеска под традиция общо взето БАНФ организира този вариант на мини-футбол, не мини-футбол, ами на турнири. Както миналия път беше Франция домакин, сега този път е Русия. Руското посолство е патрон на нашия празник на Баухаус Арена. Между другото, използвам случая да благодаря на Газпром като официален спонсор на нашия турнир и на съдействието на Руското посолство в България. Смятам, че турнира ще се проведе много добре и най-добрият отбор ще спечели, а всички деца ще се забавляват, защото идеята това е най-важното. Това е най-важното. Децата да обичат спорта. Да. Нека да кажем, че на това световно всеки един детски отбор е с екипите и представлява една национална гарнитура. Точно така. Точно като мини световното. Дали ще завърши по същия начин, не се знае. Значи със сигурност обратите, виж, със сигурност няма да завърши така. Значи, ако тръгнем, ако деня се познава от сутринта, 0 на 4, 5 на 0, обърнали се резултата. Значи може би сигурно обратно ще се случи. Разкажете вече и за тази нова инициатива Фензона Кулдрума. Как се случи и защо? Господин Дилчев? Като цяло, първо подехме една инициатива да възродиме столичния Кулдрум, защото мястото така дълго време не е имало средства да бъде възстановявано. Беше доста запустяло. Освен, че го направихме това събитие за всички любители на спорта, които искат да дойдат да гледат световното първенство в добри условия, инвестирахме, за да може и самите колоездачи, които тренират тук и с самия колоездачен съюз, с всички състезатели, в бъдеще да имат по-добри условия, просто да тренират и да се развива и този спорт. За спорта, защото в крайна сметка, ако при една добра база, най-вероятно ще има и по-добри резултати. Разбира се, базата винаги е основополагаща. За съжаление не може да се разчита само на държавата, че ще се отделят пари. Няма как, за всяка база се възстановява, защото това са огромни средства. И какво решихте всъщност? Имате една чудесна инициатива, която... Това, което правим е, че освен това, което сме възстановили до сега, което не е малко, с всяка продажба, която правим, ще отделяме процент от стойността за да възстановяваме и други неща. Има и каса. 10 стотинки отиват за възстановяване на Кулдрума, което е хубаво да знаят всички хора, които освен ще дойдат да изпият 2-3 бири, ще гледат на този огромен телевизор и ще свършат нещо добро. В крайна сметка, едва ли ще имаме успехите, които сме имали при борците полезно, пък кой знае. Не се знае, може би това да е началото. Има и благотворителна каса, всеки, който дойде, може да дари допълнително колкото поиска. Така че виждате сега Кулдрума горе-долу, една много малка част от него, ще го видим след 1-2 години. Не можем да представим сега снимка на това, което беше преди ние да се захвалим. Не е лошо, между другото. Нямате ли снимки? Имаме. Идеално, по-нататък. След би било чудесно. Би било чудесно. Така предстоят ли в Българската асоциация мини футбол прави доста интересни неща. Предстои европейско първенство. Нашите национали направиха така доста сериозни контроли с нашите съседи, които освен, че само май границата ни дели, но май други неща ни делят там с мини-футбола. Вижте сега, румънският национален отбор по мини-футбол е може би в топ-тройката на световните отбори. Беше една изключително добра контрола, която ни помогна да настроим струните на нашата китара. Вярно, загубихме и двата матча, но истината е, че последното полувреме, четвъртото полувреме реално на матчовете, доминирахме. Притиснахме противника в тяхното полукълбо, в тяхното поле и отбелязахме единствения гол.
Реално аз съм много благодарен на това, което Дани Несторов и Ники Михайлов направиха, защото показаха, че този отбор може да бъде победен от нас и може да бъде надигран. Момчетата играха уникално, изключителни спортсмени, изключителни атлети и смятам, че в Украйна ще мачкаме, ще побеждаваме и ще имаме поводи за гордост. Затова моля всички хора, които гледат в момента това предаване, да настроят приемниците на своята телевизия и да подкрепят националният отбор по мини-футбол, който е на европейско. Значи мъжкият ни отбор, нали, може би в следващите... Между другото, знаете ли, че нашия национален отбор е не побеждава на световно от 20 години? Нали? Което... Малко груба шега. Да, и следващите 20 години. За съжаление, там отиват нещата. Може би надеждата ни е мини-футбол. В интерес на истината... На тази тема, между другото, няма че ви прекъсвам, но истината е, че имахме един кофти мал шанс, може би срещу Беларус, защото ние бихме много силни отбори тази година. Бихме Швеция, бихме Холандия, нещо, което не се беше случило почти никога. Така, има резон до някъде. Имаме, как да кажа, може би отнема малко по-дълго време да се настроят струните, но аз вярвам в българския спорт, вярвам в българският дух и смятам, че не веднъж сме показвали, че излизаме от линията с изключителна ярост и агресия и можем пак да го направим. Нека да започнем с мини-футбола и да продължим в големия футбол. Мини-футбола да бъде такова нещо. Да. Какво ни чака на европейското в Украйна? Какви са нашите съперници там всъщност? Групите, интересни отбори? Да, между другото, може би за българските зрители не са познати като силни отбори, но отборите на Казахстан, Босна и Херцеговина са едни от най-силните отбори. Наистина нашата група е една от най-силните. Смятам, че ще ни е много трудно срещу отбора на Казахстан. Не невъзможно. Трудно, но не невъзможно. Ще направим всичко, което е по силите на нашия национален отбор. Предполагам, че първо или второ място са по силите ни. А вече момчета, ако успеят да намерят в себе си този силен балкански дух, смятам, че напредъка ние не избежим. При всички положения ще ни разкажете. Доизкажи се, да. Наистина така ще стане. Много амбициозно звучи. След като гледах нашите национали срещу Румъния, наистина първия матч бях малко като лаик в сферата на треньорското изкуство, но в четвъртото по време, повярвайте ми, изпитах нещо, което доста време не бях изпитал, може би от последното европейско първенство по мини-футбол. Нашите национали наистина превъзмогнаха трудността да играят срещу 6-кратен европейски шампион и направо унизиха отбора на Румъния. Супер контроли. Не трябва да гледаме на последното полувреме като на нещо, което предстои или на нещо, което ще се сбъдне. Просто трябва да продължим да работим все по-силно и все по-напред. И просто разчитаме на българските зрители и фенове да ни подкрепят да гледат нашия спорт, защото без тях ние не можем. Доста хора се настроиха и гледат мини-футбола, даже мини-футбол стана по-известен. Това е така, между другото, са мислили някакво събитие, което да е примерно за... Ето, живот и здраве, Холодрума, като стане, може нещо националният отбор да направи по някоя контрола. Да, защо не? Пепи, мислите ли нещо в тази посока? Ами мислиме, сега няма да ги издаваме. Да, не казвай тайни от кухнята, нали? Се надяваме да се случат в бъдеще, но те пак ще са... Защото един мач пред 2000 зрители, тук един мини-футболен двубой би било трудно да върнат... Дай Боже един ден да организираме европейско първенство в България, може да не е в София, но където може. Има. Самоков е добра базата. Има бази. Пловдив, Самоков, има много. Има възможности. Добре, да се върнем на фен-зоната тук в Холодрума. Какво очаква зрителите следващия един месец? Ами много забавления. Да, това най-вече. Осигурили сме много хубава бира, достъпна. Нали, утре храна. Е безплатна. Само секунда, тук нещо искам да кажа на всички, които ни гледат. Утре бирата е безплатна между 7 и 8 часа от единия бар. Така че да заповядат по една бира. Кажи кой бар, кажи точно кой е единия. От северната страна. Добре, от северната страна. Да заповядат. Майстор Миро прави страхотни плескавици, така че може да опитат и от тях. Разбрах, че има някаква специална награда за един матч Англия-Хърватска. Така е, да, така е. Един друг важен човек в нашата асоциация, Пламен Божидаров, организира една томбола и спечелилия ще има възможността да пътува до Англия. За по-големи подробности гледайте предаването в понеделник в 8 часа преди мача на националния отбор на Англия, на който ще се съберат всички английски фен-клубове и Пламен Божидаров на живо вече ще каже за първи път. Това го чакахме дълго време. Най-накрая всички Най-накрая, да. Кой е той? Кой е той? Пламен Божидаров? Ще разберете в понеделник. Той ще каже и за наградата, ще каже и за талончетата, които се раздават специално за този матч. За първите 50 души ще има по една безплатна бира. Фенове на Англия, разбира се.
някак си трябва да си личи, че са фенове на Англия. Фенове на Тунис предполагам, че няма да има, но според мен, мисля, че ако човек? е фен на Тунис, според мен той би заслужил да Със участва в сигурност, томболата. задължително. Всеки Така, може да мисля, че участва. да. Свободен е достъп. Така, очакват ни много изненади от фен-зоната, очакват ни много така, как да го кажа, въпреки че лятото идва, хората са настроени почивка. Ще участваме на европейско първенство, завършат повечето първенства. Ще чакаме националните селекционери преди европейското, със сигурност да ни гостуват, да разкажат и техните очаквания. Може и да благодариш специално, значи ще оставим време за благодарност. Пред половин час сме отделили. Може би от последната Да, имаме си отделна. Не, вижте сега, коленото винаги така, трябва да благодариш на хората за това, което допринасят за каузата. Истината е следната. Надяваме се жителите на София да дойдат на Колодрума, да преоткрият това прекрасно място според нас, където може да рисувате с тебешир, може да поиграете на бадминтон, може да поритате футбол, може да пиете... Има джаги. Има джаги, има страхотен бар. Място, на което хората могат да се забавляват. Просто ви очакваме. Утре бирата е безплатна, пак повтарям, до 7 и 8 часа. Очакваме големи опашки, значи пратете приятелите си от 6 часа да чакат пред бара, защото може да не хванат, да. Да кажат с табелка, аз съм за тия от 7, нали, да си носят табелка, чакам за 7. Да се върнем на световното. Какво очаквате ви от световното първенство, братан? Какво очакваш от истинското световно първенство? Честно казано, за руснаците се надявам руския национален отбор да продължи все по-напред, защото е наистина неприятно да си домакин на световното първенство и отборът и да бъде елиминиран. Затова подкрепям отбора на Русия. Аз традиционно съм фен на немския футбол и подкрепям немския национален отбор също в случая. Честно казано се надявам на финал Германия-Русия. Много интересно ще бъде. Това ще бъде доста натоварен. Много натоварен, да, много. Пепи, ти на какво очакване си? Ами аз разбира се съжалявам, че нашия отбор не се класира. Всички съжаляваме, но казано може да е за добро. Защото нямам изразен фаворит. Радвам се на всички срещи. Естествено се надявам отбор от Европа да спечели. Да се надяваме само да кажем на зрителите, че без засади БАМ ще има директна връзка от световното първенство. Ще има представител там в мое лице, така да го разкрия. Аз също ще викам за домакините, ще посетя един-два техни мача. Аз пък ще ви предавам директно от Русия, нали? Няма да му се обаждаме, защото не знам как е роуминга там. Много е зле положението, намерихме един интернет, в Русия съм, това ще е постоянния сигнал, но очаквайте оттам живи включвания. И интересни новини със сигурност. Да. А от малкото световно първенство, което организира Българска асоциация по мини футбол и Баухаус, какво очаквате там? Така като гледахте днеска първия кръг. Честно казано, надявам се родителите да са по-спокойни. Малко изнервени им се струваха някои родители днес, но това е нормално, когато виждаш бъдещето си да играе в футбол. Надявам се, честно казано, децата преди всичко да останат спортсмени и достойни българи, защото спорта преди всичко учи на дисциплина, на себеотдаване, на уважение и се надявам те да го изпитат това нещо, защото сам по себе си човек е нищо, но като сме група, като сме много, българите сме силни. Надявам се тези деца да го усетят, че със своя отбор те са силни. И победа, може би не на всяка цена за децата в момента, защото по-скоро да се насладят на участието си в мини световното, защото това е много важно. Те са на световно. Това е по-голям успех от това. Мисля, че родителите ще... Може би трябва да забранят на родителите. Между това си говорих с един мой приятел, спортен журналист. Той каза, че за детския футбол най-доброто е да няма родители по трибуните. И може би наистина това може би е много добро решение. Децата, наистина. Много викат, много крещят. Вълнението е голямо. Но футбола навсякъде е вълнение, просто е неизбежно, за съжаление. Много ви благодарим за това участие. Още някой ще благодариш ли, вратане? Сега е момента. Сега е паднал. Искам да благодаря на Министерство на спорта и на национални спортни бази, че ни предоставиха възможността да направим този ивент, това събитие именно на Колодрума. Смятам, че е важно да си помагаме, както футбола, мини-футбол в момента по един начин ще помогне на колоезденето да възстанови това място. Така смятам, че институциите към момента са ни в помощ. Надявам се да продължим с това добро партньорство, както с БФС, така и с Министерството на спорта. И от тук само победи за нас, за българите, защото го заслужаваме. Така е. И искам да пожелая успехи на нашия национален отбор по волейбол.
имат нужда Да, момчета. също е важно, Мини да. футбола към волейбола, напред момчета. Напред и нагоре. Само ще се видим в края на световното, за да обобщим какво се е случило на фензона Колодрума и сме да пак продължим. весели. Дано Това е неизбежно. На финал, между другото, очаквайте от без засади доста интересни предавания тук, с по-голяма продължителност, преди, на полувремето. По-добрите студия ще бъдат тук. Да. Да ни прощават колегите от БНТ. Това е. но сега останете с нас, защото ни Предстои чакат втора част втора част с доста интересни гости. звездите от IT лигата. Звездите от IT лигата, да. Добре, благодаря ви Буквално още веднъж, за мерси много, И момчета. ние благодарим. Приятна Много вечер. срещи. Ево, Айде, Пепи. тук може по-неформално, Да. сме на Вече не сме в сигнал. кадър. Да. Добре, трябваше да кажете. Да. в кадър, да. Айде. Здравейте, момчета. Много ми е драго да ви видиме. Здравейте. Здравейте. Привет. Така, продължаваме с любителите на мини футбола, продължаваме с IT лигата, продължаваме с отбора Ипсос. До нас звездата на отбора Стефан, най-добрият играч за 2017 година на IT лигата. MVP, да, нека да го поздравим. И Добри, машината в защита на Ипсос. Стълба, да. Нека да ви дадем на вас думата. Здравейте отново. Кажете 2-3 думи за вашия отбор. Как така се превърнахте в стълба и звездата на отбора? Въобще вашата история с футбола. Всъщност, с всички със сигурност имаме някаква история, такава романтична история с футбола. Може да не е много романтична, но имаме история. Здравейте, значи ние участваме в IT лигата като отбор от може би 10 години, още от самото Сериозна история. Да. Имаме сериозна история в IT лигата. Най-доброто ни постижение е 2016 или 2017, шампиони на IT Championship. Имаме една втора или трета позиция в Premier League и едно трето място и няколко втори места в Championship. Къде точно беше наградата за най-добър играч? Кога станахте шампиони? Тогава бях контузен, не играех, когато станахме втори. Значи представяме си какво щеше да е било, ако не си бил контузен. Да. Така, Добри, твоята история, кога започва с отбора? Аз с отбора съм от 7 години някъде общо взето. Преди това съм играл в регионалните лиги на Пазарджик. Аз все още си играя. Да. И това така доста помага, нали, в По-професионалист. Помага на отбора, значи има какво да учат от тебе. Той ни учи Реално. защита. Реално, да. И общо взето отбора ни е съставен от едни и същи хора така дълго време. Чакаме някаква свежа кръв. Тя не идва. Тя не идва, Значи вие затише пред бурен. Старите кучета ще сте захапали кокала и не го пускат Да, да има нещо такова. Да, може би се сърдат по-малите. Или няма можещи, Не, можещи. чакаме Трудно. втора модус. Чакате, да. Втора модус, това също е. Добре, какво да очакваме от отбора Тази тогава? година беше нулева. Нулева? Ние чакаме Не сте ние- участвали не, или? Не участваме, но не с голям успех. Очакваме есента и награждаването зимата. Там ще бъдем. Контузии тази година. Да, не беше добър сезона. Ами да, имаш няколко човека с контузии. Няколко човека Там е. извън България, които Да. са основни. Вратаря ни беше извън България. Да, вратаря е много важен в минифутбола. Така е, да. Пешо, Той е половината стягай се, отбор. той знае за какво. Пешо наистина се стегни, Пешо защото стегни, момчетата защото, очакват. Аз 3 месеца изпуснах от турнира. И въобще, значи... Може би и затова не си най-добри играч в момента. Все пак коефициентът ти е добър, Да, така че... да. коефициентът е Как е конкуренцията в IT лигата? Кои Ами, са сериозните доста- играчи там? Доста сериозни отбори има. Има някои момчета, които са играли професионален футбол, даже участие в национални отбори по мини футбол. Доста висока конкуренция. Доста сериозно ниво, да. Да, Вие Не може с имена спокойно да ги назовете тези, дето са добрите. аз лично... Кои ви минифутбола харесват, примерно? Е уникално нещо, в смисъл такъв... От самото му създаване така беше по-аматьорски нещата, но Почна вече с по-професионално. годините наистина доста се дигна нивото и е някакъв феномен според мен в момента. Абсолютно е феномен. Доста така хората се палят. Видяхме шампионите на Лига България, Шампионска лига, как обикаляха с един автобус Да. из да. София и Пловдив, Да, което гледам. беше много вълнуващо. Вие участвали ли сте в някои от турнирите? Шампионска лига, Лига България? Все само още има не. Не сме имали възможността, да.
Имате ли желание? То вече идват и до... Може би нямаме възможности. Не се знае, значи каза, че не се... Годините върват, възможностите намаляват. Зависи сега, не дей така. Значи, Чарли Чаплин имал деца на 65 години, мисля, че има деца, така че и с футбола даже е още по-лесно. Може би аз съм оптимист тук, понеже всяка година чертая пътя към медалите и те не ми вярват. Значи затова има оптимист и песимист. Не ми вярват. Когато ги начертавам, никога не сме печели. Значи стискаме палци и очакваме. А как оценявате работа на БАН? Тоест да разбирам, че високо оценявате работата на БАН в случая. Доста професионално, на високо ниво. Ако имате критики, сега е момента, значи тук беше... Кажете, имаме критики към съдиите. Към съдиите, чудесно. Въпреки, че му даваме пари преди мач, той пак свири за другите. Така ли е, това вече... Мечка, стегни се, моля ти. Излагаме се пред хората. Объркахме нещата и пари даваме. На нас не дадоха пари да ги питаме тези въпроси, момчета, да знаете. Кажете за вашето мнение за фензоната, която стана тук. Доста добро съоръжение, бар е уникален. Стената също. Да, биричката е студена, много приятна. Това е много важно. Е много добър. Организатора винаги е най-добре. Какво очаквате и от световното? Кажете за световното, изгледахте първия матч, бяхте тук. Тук бяхме Водихте си записки. Как ви се стори? Водих записки. Усърдно. 5 на 0. 5 на 0, очаквана, може би за много хора, домакинска победа. Традицията се спази, винаги домакин печели. Аз да се признавам, не очаквах така категорична победа. Понеже имам един спомен такъв, не домакин открива световния шампион, не откриваше ли по принцип? Да, по принцип преди 4 години. От 4 години от едно световно. Не, от 4 световни. От 4 световни. Жорка назад си. Назад съм. Аз съм стар човек, вече просто отдавна имам спомени за това. Но преди това винаги шампион откриваше. Аз така си спомням. Имало ли е до сега един такъв въпрос към всички, към мен го задам, не световен шампион, който да открие да стане световен шампион? Помните? Не световен шампион, който да открие да стане. Значи, тоест домакин, който Франция не. Франция не. И Германия не станаха, и Бразилия не станаха, добре. Не за Бразилия, че там е тежко. Какво очаквате ви от това световно първенство? Очаквате ли да има изненада или фаворитите ще си стигнат до... Ще има някаква изненада, очаквам, че фаворитите ще вземат това, за което са дошли. Той един ще вземе, аз се надявам на Аржентина, шансът е минимален. Това ли е на Меси последната надежда? Меси последното първенство. Аз между другото съм с теб, да знаеш, тук сме заедно. Аз не съм фен голям на аржентински национален отбор. Аз не съм фен на Аржентина, аз съм заради Меси, но надявам се това да му е последното и успешно първенство. Имаме прогноза, имаме първата прогноза. Добри, твоята? Аз се надявам Аржентина да не стане. Фен съм на Германия, но някак си мисля, че тази година Бразилия ще излиза. Дали ще се реваншират? Вече е време, не знам. Аз не мисля, че тези футболисти ще... Имат сега малко повече опит, може би от предното си взели полуките, не знам, мисля, че... Очакваш ли да има някой изненадващ отбор? Хърватия, Белгия, говори се, че имат страхотни индивидуални футболисти, но... Да, но моя изненадващ отбор е Нигерия. Нигерия, значи с този... Значи между другото те направиха фурор с екипите си. Да, това само това запомня. Което не съм много сигурен, между другото. Не съм ги виждал да си признае, но от днеска ще ги следва. Между другото победиха Аржентина в контрола, даже направиха обрат от 0 на 2. От 0 на 2, 3 на 2, а Йоби вкара 2 гола. Меси не е играл най-вероятно. Не игра ли? Добре. А Йоби, да. Що ме свързано с Арсенал, разбирам. Значи няма как да не ги... Има нещо в Нигерия. Добре. По принцип Белгия са доста добър претендент за титлата, но не мисля, че имат много е трудно, значи там опита има такива неща, дето много си добър, мачкаш ги и накрая Ювентус ти вкарва 2 гола за... така е. Така както не играе. Добре, имаме вече първите прогнози. Аржентина, не Аржентина, а Бразилия, да. И Нигерия за фаворит. Записваме ги, накрая ще има статистика за изненада. Да. Ще има статистика накрая и ще обявиме кой е победил, кой е дал правилния отговор. Вие като фен на Арсенал, Англия, очаквате ли нещо да направи? Естествено, че не. Това е Англия. В смисъл, ако направят нещо, би било. Значи, само да кажа, мотото на матча на Англия в понеделник срещу Тунис на фен-зона Колодрума е: елате да помогнем на Англия да минат групите. Така че това е първата. Да, разбира се. Той е най-големия фен на Англия. Той ще води студиото. Ще води студиото, да. Ще гостува в студиото. Да не издаваме много изненади. Нека да оставим нашите зрители. Да. Ще има много награди. Ще има много награди през цялото световно.
Да оставим обаче за понеделник наградите, да оставим следващите 3 дена да се насладат нашите зрители на футбола. Да, ще има, между другото, за първи път така се случва да сменят треньора и то Испания. Да. Така, цак, вземи. Изведнъж. Аз това още не мога да повярвам как стана. На мен ми хареса, защото първенството почна по много хубав начин. Да, беше наистина... Тоест да очакваме да... Чакай, от Испания какво очаквате? Ето сега тая шокираща смяна, която наистина беше така, дойде от нищото. Значи... Четвъртфинал с Аржентина. Да, до там. И да падна. И оттам отпадна. Не го виждаш така. Добре. Испания има наистина стабилни играчи. Има стабилни играчи, да видим дали са Това беше отбор. наистина много... Странно, може би прибърза треньора им с... Да, това беше доста глупо от страна на треньора. Наистина такива неща не се казват. Според мен треньора не го обяви. Странно, По-скоро президента на Реал Мадрид Да, тази новина. Ами, да, добре, окей. Значи, Шефа на федерацията да вземе такова решение. Той беше бешен шефа на Аз федерацията. на негово място би... просто Ама естествено ти представи си, предстои ти най-важното, значи сега вие отивате на финал на Лига България, примерно, и изведнъж ти отиваш на лагер с националния отбор и кажеш, пичове, беше ми много хубаво, с вас стигнахме тук, обаче аз отивам на лагер с националния отбор. Нали? Се сещаш, че най-вероятно в този отбор ти не би имал бъдеще никога повече, така че... Да. Но да видим какво ни очаква. Доста интересни неща ни Да. очакват и от световното, и от фен зоната. Нека да привършим за тук. Много благодарим За на гостуването, беше звездите удоволствие. на IT лигата. Успех, момчета, записахме ви- беше ни драго, снимаха ви колегите, аплодисменти. Понеделник 8 часа сме на линия. До скоро. Момчета, още веднъж. Ева. Пазим ви прогнозите. Да, задължително. Верно ли? Обаче мани има етапа за мен Англия ще